Шматков! Журка, ти ли си, бе, ме, момче? Аз съм, бе! Еди, казвай по-бързо, че тук подписваме ни договори. Добре. Шматков, махам се от Левски и отивам да играя Локомездра. Журка, ти да не си пил нещо, бе? Да, бе, една малка водка. От диви краставици. И мезим с жълъди. Журе, моето момче, аз в Локомездра и където и да е другаде, няма да те пусна. Ако ще хиляди да ми дават. Ти просто си твърде ценен за отбора. Не ме разбравай, мустак. Не те питам, съобщавам ти. Поставям те пред свършен факт. Ало, Жорка, чакай малко сега. Чакай да се уточним. Ти си най-добрият автоголъче в отбора. Това разбираш ли го? Абе... Виж ко, стой там където си и не подписвай нищо. Чули, идвам у вас. Мустак, затварям. Аре! Като... Бягам. Папа ти уреди в Локомездра. Обичай ме. Добре. Не мън така резко, бе. Нацъскай ме. Знам, съкровище мое. Папа, гледай. Аматьор. А ти наистина си аматьор. Ей, така се прави. Гледай. Здравейте отново след рекламите. Вече сме в обновеното студио на предаването на Баракудата с мен Баряков. Тук при мен в студиото е Хармаяни Янев. Искам преди всичко да припомня на зрителите, че каквито и компромати да се подхвърлят по мой адрес, аз съм олицетворение на истинския мъж. Тоест не сте гей. Значи имаме новина, уважаеми телевизионни зрители. Така, вие смятате, че на Шмурлан помага на Параванов и живее в негов апартамент в Перник. Вие откъде черпите тази информация? Аз не мога да ви кажа, но вие може сам да отидете и да проверите лично. Да отида да проверя лично? Защо не? Това е новина, уважаеми телевизионни зрители. Ето, аз сега ще отида и ще проверя лично. А аз какво да правя през това време тук? Вие си лакирайте ногтите. Добре. Заквърли са плод, свезе дебеди. Вирунаха не да каргулико. Той е тут. Тати? Шефе? Тати. Здрасти. Как дела? Это от меня за тебя. Първо ще пинем и после ще поговорим и за бизнес. Бизнес. Работа. Руска водка. Руска водка. Безмитна. Безмитна. Мразя руснаци руска водка. И руска салата също. Аз пък обичам руска салата. Вирунахне да каргулико. Съквърли са плоцове. След рекламите Са плоцове дебди. Сада харчимо. Какво става тук, бе?
Нов ред ще има тука. Нов ред! Имаме новина, уважаеми дами и господа. Къде се намираме в момента? В апартамента на президента Параванов. Имаме информация, че вие живеете тук под наем. Така ли е? Да. А президента случайно да е тук? Не. На лов е. Имаме още една новина, уважаеми дами и господа. И кой е тук? Най-опасният шпионин на изтока, лидер на печенската съпротива, Нашмурлан Курбалаев. Ето това вече е новина, дами и господа. Браве! Ей, това е ред. О, Бекама, нищо, така трябва. Ти сигурно си новия собственик на Локомездра, нали така? И сигурно си от Мездра. От мазни. Спокойно, няма да ти се мазня. Виж сега, да се разберем като мъже. На мене Бекама ми е нужен. Той прави страхотно шоу на терена. Хората идват на стадиона, за да се разпашат. Защото Бекама е единственият футболен аниматор в България, така да се каже. Хората си носят кошници за пикник, носят си скари, правят си барбекюта. Дори смятаме и детски център да отворим, но това, разбира се, е в перспектива. Сега трябва едно друго нещо да решим. Виж какво, съветвам те да не ми взимаш Бекама. Аз съм адвокат. Просто ще те разкатая. Мразя адвокати. Веронаха не да каргулико, съквърли са плъц, везде бди, садък хърчи. Какво си направил? Значи, Афродито, много търчиш ли моята валя по стълбите, ма? Нашия Афродито, чуй, ма, ние с теб сме създадени двамата един за друг. Ти си чесана, аз съм шкимбето, разбираш ли? Не мога да живея повече без тебе. Виж, Кося, назначавам те за лична гадателка. Не може онои Келиме Берлускони да кинта и 15 да има лична гадателка. Аз дет съм мъж половина, дет съм играл по римечката, да нямам лична гадателка. Значи, моето предложение е... Значи, гадателско предаване, трето око ще го кръстим, значи го водиш ти 5 дена в седмицата. В прайм таймта ръгъм, с премии, с всичко, с горе заплати големи, разбираш, и командировки с приспиони. А Афродито естествено с мен, разбираш ли? Да. Приемаш или не приемаш? Кажи ми, моля ти се. Приемаш? Ами, не знам. Трябва малко да помисля. Ми звучи добре. А на мен? Не! Ма пак ли ти, бе? Коч такъв? И те ли вкараха от пандялата, бе? Ма... Ти ми от тепак ли дачката, бе? Ма сега ще разнеса като нямам вестники с драките, бе! Сега ще пия като мъчел директ, бе, ей! Бима на твой терен тогава, а сега си на мой. Абе ти полудя ли, бе, джигитайц? Той да ти пич някога, бе! Подържи. Спасибо. Ау, бихта. Ау. Само. Ах, майко. Сега да почвам, чакай. Може да си почина малко.
Държи. Спасибо. От днес нататък тук става територия на свободния печенски народ. Перник. Вече ще се казва Печник.